Здравейте хора, аз съм Чепо, вие сте с Активно без граници по CopHealth TV и днес ще се запознаем с първия от танците, които ни предстоят. Вижте кой е той. Вече до мен е моя бели денс гуру, Семир Алкади. Здрасти, брат. Здрасти. Добре ли те определих? Я кажи. Перфектно. По-точно не може и да бъде. Добре, надявам се и аз да стана едно гуру в тази необятна вселена на танците с кръст. На ориенталските танци. Очаквам ти да ме проведеш, нали, горе-долу. Бъди снисходителен към моите лични умения. Да, първо да те попитам, имаш ли някакви травми? Малко. Травмиран съм. Душевно травмиран съм. Не се оправдавай в никакъв случай. Добре. Така, значи аз предлагам да започнем директно с разни елементи. Първо да ти покажа, защото до края на деня трябва да научиш една цяла хореография. Първо, бели денса винаги трябва да знаеш, че трябва да си винаги с леко преклекнали коленца. Това се е носи сецнат. Леко сецнат. За сега сме в свои води, нали така? Добре. Точно така. Представи си сега, ето тук тези четири точки, ето ги тук пред нас, да, че трябва да ги повдигнем първо от една отдолу нагоре. Ето, гледай сега внимателно. Имаш повдигаш и повдигаш. И повдигаш и повдигаш. Страхотно се справиш. Вау! Отвътре ти идва. Вау! Така, старай се обаче, когато трябва да се изолираш. Да, трябва да се изолираш. От кръста нагоре да не работим, а от кръста надолу да работим. Гледай сега внимателно. Значи имаш, първо тръгваш от едната страна, хоп повдигаш и хоп повдигаш. Когато даваш, чакай сега, аз трябва да ти видя пъпчето, знаеш. А, така ли? Гледай сега какво става тук. Да завъртя ли така? А, така. Значи, виж сега внимателно какво трябва да се случи. От тук, първо трябва да тръгнеш, ейто с този кокъл нагоре, това не дай да си опъваш колене. А, добре, скудол, добре. Скудол, а, да. Изправи се. А, така, чудесно, гледаме напред. Ай, гавра, ай, сега усмивка, един ориенталски танцор винаги трябва да се усмихва. И виж сега, започваш с оттука, тръгваш нагоре и прибираш. Първо го изкараш страни и нагоре. Ето, прибрал. Добре. Така, значи, оттук имаш инверсче веднъж, инверсче втори път, след което стъпваш напред. Така. Запоти ли се? Малко. Освен чаровната усмивка и перфектните пластични движения, които правиш, мисля да ти дам ето тези пендарки, за да стане малко по-автентично цялото нещо. Ти в готовност ли си вече да ми покажеш какво ще се случи или искаш да играя заедно с тебе? Ще играеш, няма как. Шо игра? Добре, така. Искам да се отпуснеш така да почувстваш музиката. Добре. Усмихни се. Чудесен си. Лакът. Пускам. Ханш. Добре, напред. Върти.